Да. Трябваше и по едно уиски, ама. Имаме бар. Така, ами започваме нещо, което ще остане в историята на Перник. Дали безславно ще остане или славно, това ще каже следващото поколение ротарианци. Моята надежда е формата да се утвърди, наистина за него да се говори след години. И най-добрият начин да гарантираме това нещо, че ще остане в историята, е когато го обвържеме с едно хубаво място, в което да стане традиция да се събираме, ротарианци и приятели, разбира се, с които общността ни да се развива. Да се представя на тези, които не ме познават, казвам се Християн Даскалов и съм чартър президент на Ротари Клуб Перник. Формата, който наблюдавате онлайн или на място в Порив, независимото пространство за култура, за творчество, най-новото такова в Перник, се нарича Rotary Talks Перник. Това е една доста не толкова забавна игра с думи, но все пак е игра с думи. Rotary Talks като формат за разговори, за дискусии с хората и по темите, които си струва да бъдат чути и видени. А Rotary Talks Перник става една игра, дали ще си говори Rotary за Перник или с перничани. Ще видим. Не казвам, че трябва непременно да сме си само перничани да си говорим за нашите проблеми, ами хубаво е да чуваме и външни гласове. Така че очаквайте в този формат да чувате и да виждате и наши гости от страната. В пилотния ни епизод имаме представители на Rotary Клуб София Капитал, които ни гостуват. Това е нашия клуб спонсор, който гарантира за безупречността на морала, на името на членовете на Rotary Клуб Перник, който е учреден още 2003 година. Така че би следвало да направи 23 години тази година през май, но ние го рестартирахме буквално преди броени месеци. И Rotary Talks Перник е една от първите инициативи. Всеки месец в Порив ще се виждаме и ще си говорим с човек, който си струва да бъде показван и има какво да каже. И първият наш такъв гост, събеседник е Боре, нашият домакин. Най-хитро беше да го поканим него, за да ни излезе безплатно за снимането на епизода, разбира се, защото клуба още не си е събрал и членския внос, в процес на учредяване сме. Но от време на време може да чувате защо не аплодисменти, защо не на здравици, тъй като целта на срещите е те да бъдат хибридни, без да бъдат хибридни атаки. Тоест с аудитория на живо в Порив ще ви каним, гледайте, следете нашата Facebook страница, всеки месец предварително идвате, правим нетворкинг тук, запознаваме се, провеждаме си разговори и след това продължаваме с още срещи, защото това е смисъла на Rotary. Rotary е организация, която е учредена 1905 година, т.е. на над 120 години. Как е започнала тя? Цитирам, Rotary започва с визията на един човек, Пол Харис се нарича, като целта е една. Професионалисти от различни области да могат да обменят идеи, да създават смислени приятелства за цял живот. Сега, че ще обменим идеи, ще обменим, че ще създадем приятелства, ще създадем, дали за цял живот, времето ще покаже. Но мястото, в което ще се събираме, със сигурност е ясно и то се нарича Порив. Преди да те разпитам за Порив, искам да споделиш като новоучреден клуб, все пак дори не се познае толкова дълбоко, кой е Боре. За хората, които не те познават, Боре във Фейсбук, намерете го, за да поразпитате и за Порив, но на мен ми е интересно да разбера за тебе като човек малко повече. Това е един много тъп прякор от тинейджърските години. Много исках да си имам прякор като цяло. Иначе се казвам Християн, някои знаят. Иначе идва, защото съм тренирал борба и борец и накратко стана Боре. А иначе това кой съм, никой и всеки. Тоест постоянно съм в някакво търсене на себе си, постоянно съм с някакви много различни интереси и това ме дърпа да съм жив и активен. Не се задържам много на едно място. Снимаме и си говорим, утре ще правя барбекю, другия, нали, 100 неща. Да, не мога да отговоря много кой съм, по-скоро винаги търся кой съм и къде съм и за какво съм. Да. Всъщност ние с тебе се познаваме покрай сцената в парка. Сцената в парка е един проект, който пак част от аудиторията може да не знае.
но от няколко години вие с твоя съдружници превръщате това пространство около езерцето, около бившия плувен басейн, не знам как по-точно да го адресирам. Да. Тя сцената си от много години, но винаги ми е правило много неприятно впечатление, леко позападнала, леко така една специфична миризма се разнася от време на време оттам. Много добре казано. И в един момент си минавам оттатък и пространството е преобразено. То се преобрази покрай теб, твоите съдружници и всъщност вашата каса бира. Точно. То не е една каса бира там, нали, е изпита, но така се казва едноименното заведение и може би това е твой първи опит да направиш нещо като място за срещи, като социално място, няма да кажа, нали, просто едно обикновено заведение, нещо повече от това, или греша, има ли нещо друго като обществен бизнес проект, който си развил в Перник през годините? И това е със сигурност първия ми опит. Сцената в парка, каса бира. Като ти много добре загатваш за социалния елемент на мястото, не просто дай да имаме бар да се напиваме. Ние си възпитахме едно поколение там. Както каза, миришеше неприятно, събираха се предимно хора, които не могат да си позволят да излязат на заведение. И, нали знаеш как е на пейка? Нормално, всички сме минали през пейките, сега на диванче, но да. пак пием от време на време. Но много анархизъм все едно. Никой не пазеше. Нали, то няма лошо да седнеш на пейка и да пиеш биричка, ама нали, после си почистиш, че даже и да почистиш тия деца забрани, а пък те праха обратното и се трупаше. И да, всъщност идеята на това място е най-вече социално. То стана много интересно, че дойде в ония гаден период COVID. И то започна с един бирфест, който направихме с двама приятели. И да кажа, че вие стартирахте каса бира в COVID-а, а сега стартираш порив в финансовата криза. Точно така, да, аз оцелвам. Да, много добър тайминг. Просто си следвам порива. Нали, не гледам, сега удобен момент ли, нали, ще ми върви ли това, по-скоро каквото ми е на дневен ред и каквото ми иска душата, въпреки че това място от 5 години го искам, тук е собственика на мястото и знае, че съм впечатлен от сградата, но ще си говорим и за това. Така събира, я стартирахме, като един бирфест 3-дневен, от който се увътрихме страшно много, защото си плащахме всичко сами и нямахме много спонсори. И си казах, че не мога да разчитам всяка година на 3 дни да избия миналогодишния. Викам, дай нещо по-дългосрочно да го мислиме. И всъщност точно пък тогава се смени и властта. Ми беше трудно, защото не познах никой от новата власт. И все пак се пречупих и отидох да говоря. Те се оказаха така доста добра комуникация между власт и граждани имаше. И тъкмо го отворихме и удари COVID-а. И ни се разказа играта като цяло. То удари най-много по заведенията. И всъщност мисля, че последиците от това нещо се усещат и до днес. Хората малко поотвикнаха след това и с инфлацията да ходят или по-малко може би не излизат на заведения, работят си от вкъщи. Нали, то пък това е причината и това да го правим. Защото и аз работех от вкъщи, година, 2, 3 бива, ама всъщност вкъщи само се скатаваш, не работиш много. И в общи линии видя, че е сложно, тежко, неблагодарно и реши да го направиш още веднъж. Само, че може би дори още по-предизвикателно, защото пространството, в което се намираме порив, сега вече може буквално да разгърнеш малко повече информация, да издадеш, тъй като аз допреди буквално дни не можех да видя и локацията. Вече с подкаста всеки може да види къде се намираме. Едно супер добро място, ако щете, за снимки на подкаст, защото ти си го спести, но също си човек с топ експертиза в заснемането на професионални видеопроекти. А тук имаш и добро пространство, в което тия видеопроекти да се реализират. Всъщност видео, аудио, не знам, ти ще споделиш, но как реши да ти стане още по-трудно и тежко с този втори проект, докато бутате още каса бира и доколкото разбира се, още сте на един път за развитието и като рентабилен проект. Абсолютно. Ние до сега, каквото и да сме правили с каса бира, реинвестираме, ние не виждаме някаква печалба от това място, но не спираме да го правим, защото става все по-хубаво. Все повече хора, даже сега много се
накефих на изложбата на Салвадор Дали, защото докара наистина туризъм в града. Супер много хора от София отварят, къде да хапнеме. Тук е много яко. В Пловдив също се правят изложби, то абсолютно. Мисля, че ще събере повече от двореца, даже като пространство поне. Така че, да, това е идеята. Те само коридорите са колко 50, 60, 100 квадрата. Това е огромно място за изложби. Въпросът ти беше как да е по-трудно. Да, как да е по-трудно, защото, каса бира за тия, които не знаят, добре сте дошли, наистина се случват страшно много събития, концерти, най-малкото да изпие човек по една напитка с приятели, но и в центъра на Перник, до Двореца на културата, удобна локация. Изведнъж се озоваваме днес и сега в индустриалната зона, която, както и да си го приказваме, отвън по външната магистрала, или покрай митницата, като минаваш, изглежда позападнала, изглежда позабравена в десетилетията. Абсолютно си изглежда ужасно отвън всичко, мястото. Но... дори локацията ще бъде по-предизвикателна, за да го развиеш това нещо като притегателно място за креатив индустрията, за хора, които искат да го използват като coworking или за някакви one-time проекти или за някакви алтернативни събития, изложби, партита, но защо тук? Как се случи? Ти сподели, че имаме удоволствието тук да са и други ключови отговорни лица, за да може това да наистина невероятно като проект нещо да се реализира в Перник, но разкажи цялата история зад този проект in the making. Аз до ден днешен не съм сигурен точно какво ще стане от това пространство, просто знам, че ме кефи и че има и други хора, които ги кефи, че ето ти си като мен, нали, виждаш потенциала му, виждаш какво може да бъде. На някой може да му се стори просто порутена фабрика. Нали. Идеята, може и при 5 години още гледах един филм с Робърт Де Ниро, обратно в играта. И става въпрос, отварям скоба. Гледал ли някой? Отварям бърза скоба, става въпрос за един овдовял пенсионер, дето вече няма за какво да живее. Всеки ден се чуди как да е сред хора. Сяда нарочно на тази маса в кафето, колкото да седне някой непознат до него, да се чувства в компания, записва се на някакви там йоги в парка, само и само да не е сам. И вижда една обява на улицата залепена. Търсим си стажанти пенсионери. И те някаква супер иновативна фирма, мисля, че беше някаква модна марка, купили са стара фабрика. Точно така, модна компания някаква. И беше точно това пространство. Бяха го взели, вътре шефката даже с колело се разкарваше, толкова беше голямо. Бачкаха някакви млади хора, такива по-хипстери, нали. Той научи някакви неща от тях, пък той им даде неговата класа, нали. Почнаха да се кефат на стари куфари, ръчни часовници и такива неща. И всъщност си казаха, аз такова място съм виждал в Перник. Нали? Ето ти и това, защо е в индустриалната зона, ти в центъра на града няма как да го видиш. И още от тогава много се влюбих, даже с риск да го обидя моят приятел. Миналата визия повече ми харесваше, нали, с старите прозорци и така нататък, но пък той го направи доста и енергоефективно и уеднакви, защото не е само това, те са 30 халета, нали? Със сигурност ги направи по-привлекателни за други инвеститори. Но аз и се кефа на този автентичен дух на сградата. През годините имаше битак тук, много хора може би са го посещавали. И там за пореден път, като се освободи, просто го питах моят приятел, нали, моля се разберем за нещо, да взимаме ние. И така, сега дали е трудно, със сигурност, индустриална зона не е привлекателно. Ето имаме споделено пространство в Перник, Баш Хъба, той се намира в мола, нали, това е супер като по учебник, нали, идеално. Калоян, ще му гостуваме скоро, да е жив и здрав. Жив и здрав, поздрави. Гледа, да лайква, да шерва. И всъщност мен просто ме кефат такива места. Отделно, както казват и за снимането, супер много студия работят точно на такива места. Огромни високи тавани, 5-6 метра, можеш да си пускаш светлини отгоре, можеш всичко да правиш. И по-скоро аз го гледам в тази посока. Да, няма да е най-привлекателното за всички. Аз съм си го подредил. Аз идвам с колелото до тук, близо ми е, удобно ми е.
Че даже и сега ремонта ни е удобен, защото тук има строителен магазин. Да. Сега, аз също ми е интересно да си водим този разговор с теб, защото съм правил нещо подобно, но твоето наистина е много по-предизвикателно, защото колкото и странно да ти звучи, такова място, индустриал, сега не знам, няма кой да обърне камерата да заснеме, но има добри визуализации, poriv.net, мисля, че е сайта. Оттам и Facebook страницата може да следите, за да видите най-актуалното около трансформацията на това пространство. Но, защо го казвам това? Защото така изглеждаше, както ще го видят хората след като посетят poriv.net, така изглеждаше и Националния студентски дом, на който бях директор 6 години. Това е институция, културна институция под министъра на образованието директно, собственост на държавата, но изградено с дарения на предходно поколение студенти през 30-те. Обаче то се намира на жълтите павета, буквално на 10 метра от парламента до паметника на цар Освободител. Отвън няма да разбереш, че изглежда така, както и Порив е по-скрито зад енергийно ефективни мерки, панели, нови прозорци, но отвътре си има силния индустриал стил. Когато се захванах с студентския дом, той беше на практика изоставен в немалка част, само имаше офиси на горните етажи, които работеха, но залите изглеждаха по такъв начин. И когато започнах да ги разработвам по много сходен с твоя начин, а именно без някаква ясна концепция, просто експериментирам. Правим някакво технологично събитие. Виждам, че никой не идва на тия технологични събития в студентския дом. Спирам да натискам натам. Обаче покрай някое събитие е дошъл някой, който иска да прави концерт. И виждам, че покрай концертите става някакво движение. И то си хваща неговия път. И то си хваща неговия път. Да, смисъл така работи. Буквално на принципа тестване. Нали? И аз точно така съм решил да... A-B тестове, това работи, това не работи, продължаваме в тази насока. И в един момент се създаде общност около това пространство и се разви супер успешно. Но защо го разказвам този опит? Разказвам го, защото когато започнах да правя дребни неща, днес ще сменя лампите, утре, не знам, някъде ще позамажа нещо, което се разпада и започнаха да ми се карат разни хора. Не пипай, не трябва, това трябва да се запази в този вид, в който е. Да се съхрани, примерно тази мазилка също не е сложно, обаче трябва пак инвестиция и това не се вижда от хората. Не знам дали знаете, но за да се съхрани в този вид, в който е супер скъпа консервацията с тези смоли, с запечатващите смоли и то ти излиза по-скъпо дори, отколкото да сложиш някаква нова мазилка. И аз започнах да обяснявам някакви неща на хората, ние нямаме средства, ще ми се струва много по-скъпо да се опитвам да го реставрирам в този вид. Но няколко години, колкото можах, докато търся по-мащабна инвестиция, защото ако ще го правя, трябва да го направя наведнъж и да изглежда както е било съвсем автентичното по замисъл на архитекта, който между другото архитект и на зала България, на студентския дом. Междувременно максимално го запазих и му се радва го вида, в който е. И мисля, че не знам дали това явно не е било някакъв водещ мотив при теб за индустриалното минало или поправиме на Перник, но си струва това нещо като паметник на това индустриално минало да го съхранявате доколкото можете. Защото ще има хора, които ще му се радват в този вид, в който е. Със сигурност го романтизираш повече от това, което е в моята глава. Защото така продавах студентския дом на наематели. В моята глава просто кефиме, супер яко е, нали, супер много такива сгради съм виждал и в Берлин, примерно правят партиите на такива места. Както каза ти, ще опитаме с всичко. Днес ще е подкаст, утре парти. Знаеш, правим и семинари, и обучения, менторски програми, ще се строят декори и всъщност, както каза ти, ще си поеме пътя, ще си го намери и... За сега, чисто практически, защото смисъл на Ротари, нали, прочетохме от книжката е да изграждаме контакти. За тази цел единственият начин нещо ново да тръгне, в случая има интерес някой, който да локира. Тук един малък екип, някакъв креатив екип. Единственият начин в момента е просто да се свържат с теб и да се организират някакъв оглед. Това е модел, по който се случва. Аз съм го задал и в сайта, веднага ела на оглед, по всяко време звънкаш, идваш, разглеждаш, може да го пригодим по нуждите ти. Има ли вече интерес? Екипи, проекти? Има малък интерес. Да, за сега преговаряме с една рекламна агенция, цял екип да си вземат самостоятелен офис. Има момиче, което за сега ползва помещение само като склад, но в бъдеще има възможност да си направи фотографско студио.
нашата приятелка Ванчето ще си отвори собствен бар. Тя е топ барманка на Каса Бира и сега си прави нещо нейно. Малко да влезе в другите обувки. Тук е момента, Боре, да измислим един сегмент в нашия подкаст, в който да казваме бар тази вечер се подкрепя финансово от нашия спонсор, който е. Така че нямаме още спонсор. Ако някой иска да стане спонсор на Rotary Club Перник, да заповяда. До тогава аз черпя. Възползвайте се от тази възможност. Умерено консумирайте обаче. Защото все пак, за да дойде тук човек, наистина може през подлеза от квартал Изток за колко? За 5-10 минути? Пеша за около 7 минути, да. За 10 минути от квартал Изток, от най-близките жилищни кооперации. Иначе от София, ако някой иска да си го ползва за основен проект или от време на време, са може би 20 минути извън час пик и прочие. Да, 20-30 минути е прекосила. В този смисъл нещо, което ми е интересно. В Перник, сигурно за креатив икономика или креатив индустрия, има ли нещо такова? Трябва да ми го разясниш, защото аз не креатив, по принцип, то си има термин на там ОИСР, Организация за икономическо развитие и сътрудничество. Това са много индустрии от софтуерната разработка през арт, през изкуствата, всичко, което е свързано с създаването на интелектуален продукт. Тоест, аз често казвам, наистина те питам като, може би една идея по-уседнала от мен. Аз напоследък все повече се задържам в нашия град в интервали различни от след 21 часа и преди 9. Да. Какво се опитам да кажа? Опитам се да кажа, че винаги съм си изкарвал хляба в София или извън страната, но покрай Rotary Club Перник усетих, че първо за да се ангажирам с тази кауза, искам да допринасям с нещо повече от това да харча заплатата си в града. Така че все повече в активните часове на деня се задържам в Перник, но идеята е, че нямам толкова наблюдение, колко теб има ли нещо като креатив икономика, като креатив клъстър. Според мен няма, нали, но ти ще ме поправиш, от към предприемачи като тебе, ентусиасти. И на база на твоя отговор, искаш да го брандираш като нещо пернишко или по-скоро това проксимити с София, тази близост е нещо, с което може да се възползваш, тъй като в края на деня, ако ти си някакъв креатив бизнес в София и искаш да направиш някакъв проект, дали ще мръднеш от жълтите павета 15 минути на изток или на запад, за да стигнеш до Дружба или до Перник, няма значение за теб. Разбира се, що идват да снимат световни продукции в Бояна. Тоест те си плащат самолетните билети, спането, всичко и пак им излиза по-ефтино и по-достъпно и по-готино. Така че въобще не коментираме такива разстояния. Перник, София, дори тя България е супер малка. Смисъл, ти мога да отидеш, аз съм го правил. Отивам сутринта, снимам до Бургас и се прибирам още, не е залязло слънцето. Аз съм си свършил проекта. Дали съм наблюдавал, дали има развитие в тази има ли сфера? хляб буквално да се напълни това място само с пернишки проекти? Може би не е това смисъла. Със сигурност има много творци, има и много интерес, поне в тази сфера на киното. Не знам дали забелязвате, като минавате по центъра, но прямо в минната дирекция се снима почти всяка седмица и то се снимат яки филми. Сега последно мисля, че Виктор Божинов снимаше. Търсеха се статисти и така нататък. Перник има много интересен чар, въпреки така по-суровията външност, фасади и всичко. Наистина, явно хора като мен виждат потенциал на това място и постоянно. Отделно сега и кинофестивала, нали, и това. Всичко това насочва вниманието специално към творчеството. Пак ти казвам, не са ми познати тия термини креатив, икономика и така нататък, но мисля, че горе-долу ти отговарям на въпроса. Според мен напълно може това място да се ползва само от перничани. И за мен е най-важно да им се бачка на хората. И сега вече има къде да бачка. Да. Ако се оправдавате, тази работа, тази седмица нищо не съм свършил, защото няма къде. Да, защото примерно, нали, оправданието вкъщи е лесно. Нали, то леглото ми е до мен, ще заспа или яда вие в хладилника какво става, има ли ядене, то има и една бира, нали, някакви такива глупости, дай да изведа кучето да се разхода или нещо съм забил, не мога да се вдъхновя, ето тук мога да се вдъхновиш. И да, както кажа ти, да не се оправдават, да не се... Това ми е проблем на мен личен, че
не им се работи на хората. Не знам в твоя кръг как е, дали... Аз ги сменям кръговете от време на време и стигам до същото заключение в общия случай. Това е проблематично. Ние сме се събрали, да кажем, 7-8 човека, на които ни се бачка, и затова сме се оплели в всички бизнеси, с които се занимаваме. Просто във всички бизнеси сме едни и същи хора, просто няма други. И много малки изключения има специално при младите. И мен най-вече това ми се иска, да им кажем, че е привлекателно да бачкаш, че не е нещо лошо, че да не се мръщат. Нали. Сега скоро гледах някакви по BTV изследвания. 50% от младите не работят. Там между 18 и 30 или нещо такова беше, 26. Нали, ясно, че има някакъв процент в сивата икономика, нали, но това е супер много, човек. Ти си в най-силните години и не бачкаш. И заради това е пространство за работа, за образование там и вдъхновение, но при всичко за работа. След година време ще направим пак един разговор с теб. Може да се окаже пък, че не толкова най-младото там Gen Z и прочие поколение или Алфа, не забравих им бройката и названията, но може и по-утвърдени, по-улегнали хора също се окаже, че са основните ползватели на услугите, на този хъб, би го нарекал, който създаваш. По-скоро аз в тях съм сигурен, че ще бъдат, а пък младите, ако мога ги запалим, ще бъде супер. Ще е по-яко, да. Добре, значи, ако ни гледат училищни, ние имаме в Ротари Клуб Перник училищни преподаватели, директори, не знам имаме ли. Но ако ни гледат и хората от образователния сектор в града, минете, покажете това интересно място на вашите ученици и може да в някой от тях се запали искрата да реализира някой свой проект тук. Сега, тези разговори ще бъдат максимално неформални. Аз по принцип съм супер формален и до някъде скучноват човек, така че трудно ще ги направим съвсем неформални, обаче за тази цел ще се опитвам винаги. В този смисъл е един от най-добрите начини да намалиме формалността, като включиме аудиторията. Сега, пространството in the making все още се нуждаем от стабилен максимално бърз интернет. Има ли такъв в момента? Как е осигурено? Имаме приятели, с които работим, така че... Добре. Да. Добре, но сега, процес сме, сега е в процес, за това не можем да включим аудиторията онлайн, която ще ни гледа и ще лайква и ще шерва. Да. Затова обаче си имаме много интересна и приятна аудитория присъствено, така че ако някой иска да зададе своите въпроси, сега е момента. И имаме вече един въпрос, който ще се представиш, ще кажеш кой си и какво питаш нашия гост Боре. Здравейте, казвам се Георги Иванов и съм секретар на Ротари Клуб Перник. Искам да го питам, Боре, понеже спомена за менторска програма, може ли да разясниш на зрителите и на нас тук за какво точно става въпрос? Аз знам за какво става въпрос, но искам да презентираш тази менторска програма. Доколкото знам, завършил си кино и режисура, нали така? Да, кино режисура, да. Аз искам да развия въпроса. Може ли и други хора да са ментори на хора, които творят тук? Защото аз не съм пряко свързан day-to-day с пространството, обаче като чух сега менторска програма, и аз се радвам да помогна на някой млад човек, с каквото съм натрупал като багаж, който искам да споделя и мога да бъда полезен. По-бързо ще отговоря на твой въпрос, да. Като цяло това е идеята. Хора, които така иначе ползват пространство или дори външни хора, които просто аудиторията има интерес към тях, да могат да провеждат ежедневни, ежеседмични, ежемесечни, под каквато форма решат обучения, най-вече в сферата на изкуството, но то е пряко свързано с всичко останало вече, нали, както си говорихме с Георги по-рано, изкуствен интелект навсякъде и така нататък. Нали. Така че да, всеки може да си провежда обученията тук и аз ще се радвам да присъствам на всяко едно всъщност. На въпроса на Жорката предвиждаме за юли и август 8-седмична много интензивна програма по кино.
Тя ще включи над 50 часа теория, над 150 практика, подсигурена снимачна техника от нас, подсигурен лицензиран софтуер. Общо взето ще минем през всички стъпки на направата на един истински пълнометражен игрален филм. Опитвам се в момента да преговоря с актьора, който ще играе главната роля, той пък да си проведе менторска програма по актьорско майсторство по същото това време и всъщност практиката на неговите студенти да е... Тоест това е конкретно за студенти. И конкретно за студенти в тази сфера, на киното, телевизия или... но да кажем, че е най-подходяща за зрелостници, т.е. хора, които или сега са завършили, или им предстои скоро, тук до година-две да завършат, да се ориентират. Аз съм го нарекал малко скромно основи на киното, но всъщност да не прозвучи тъпо, но ако обобщя това, което аз съм научил за 4 години в университета, спокойно може да не да го подмине, ама нещо такова да кажем. Нали, не е някакъв супер мастер клас и не знам си какво, но със сигурност ще даде едно ниво, поне като от университет. Като да, тук това е, че дипломи не даваме. Може да даваме, ама те... Идеята е, че не го правим за дипломата, правим го за истинската, да се сблъскаш с истинската ситуация, с всеки един проблем да го решиш на терен, защото това е киното. Супер интересно е, че постоянно имаш проблеми, колкото и добра подготовка си направил. Много трябва да ти работи мозъка на момента, на терен, каквото я си направил при подготовката. Сега, между другото, глеждам се за още въпроси. Ако има такива, има още един въпрос. Заповядай, Жора, и след това микрофон е твой. Ами, аз искам да попитам, трябва ли да си професионалист или да имаш много големи знания за видеорежисурата, за да дойдат, за да запишат този курс, или може да се включат и хора, които знаем в сферата на social media маркетинга, в момента UGC, видеа за, да речем, за разни бизнеси са много актуални. Може ли човек, който няма тези качества, да дойде, да реши, да изкара този курс и след това сам, дали за своя бизнес, дали за нещо друго, или да го предлага като услуга, този курс дали би му бил полезен след това сам да режисира, да създава видеа, контент и така нататък. Добре насочваш. И на Венци може да подадеш микрофона да го чуем и него право. Здравейте, Венци Златков съм аз. Най-накрая Бори ти да си зад камера, защото аз съм бил зад камера, докато Борето ме е снимал 5 години. Да видиш какво е. Винаги зад, сега съм пред. Това е сега. Венци е нашия, може би, потенциален следващ събеседник, така че сега имате възможността да чуете гласа Венци, а след това ще видите, зад кадър. Ще видите и пред кадър. Въпросите са ми два. Първия ми въпрос е кога, Боре, да очакваме тук да се превърне в една пълна зала и както днес обсъдихме дори и една галерия в коридора. А втория ми въпрос е малко по-интересен, той е свързан и с твоя хост. Как Rotary би могло да помогне, тъй като инициативата на Порив е да се включат млади хора, а ние, доста хора, които сме зад кадър в момента, бихме могли да бъдем ментори в много сфери и имаме свободното време да подадем ръка. Така че тези два въпроса, кога да го очакваме и как ние от Rotary, тъй като аз съм член и част от управленческото тяло, така да го наречем, кога ние също бихме могли да помогнем на Порив, за да има една по-голяма аудитория. Откъде почна? От Жорката първо? Ако помниш неговия въпрос, да почни от него. Помня го. Добре насочи темата. Да, всъщност ще е полезно не само на хора, занимаващи се с кино, имайки тези умения и познания, нали, мога ги приложиш в всякакъв по-малък бизнес. Казвам по-малък, защото нали, киното си е бая по-тежка и екипна работа. Всъщност да, минавайки през всичко това, ти можеш сам да си вършиш тия неща и да ги предлагаш на твои клиенти. Всъщност началното ниво на програмата ще започне от най-ниското ниво на курсистите. Тоест
предварително се проверява кой докъде е и започваме от най-ниското на това. Нали, тоест, ако всички имат някакви основи, няма нужда да меляме вече готова информация. И така. Тоест, аз затова казах, че може и ученици 11-12 клас, т.е. такива, които тепърва вече имат интерес и малко по-сериозни намерения. Ако си правил съдържание за социалните мрежи с 2 думи, би могло да се впишеш потенциално в програмата. Разбира се, ти да не си правил, нали? Аз, примерно, правих клипчета на CS преди да се занимавам с кино. И пак имаш някакъв усет, нещо в тебе, в мозъка ти работи, дали ще е за композиция, за цвета, нали? То някакво си те развива несъзнателно, без да знаеш дадените правила и тия неща. Така че да, просто стига да имаш интерес, заповядай и няма да се чувстваш нито на по-ниско, нито на по-високо ниво. Нали? В смисъл, бързо ще изравним нивото на всички участници и вече продължаваме само напред. Сега въпроса на Венци, то беше може би от типа да очакваме някакъв гранд опенинг, след който нещо супер мащабно се случва тук, или това по естествен път ще се развие следващите месеци с най-различните проекти. Ето ние стартираме този проект сега днес. Проекта Rotary Talks Перник, месечен подкаст, тип хибридна среща за разговор с ротарианци от Перник за Перник. И ние ще продължим да го правим месечно. По такъв начин ще започне лека по лека или ще има нещо грандиозно, примерно ще домакинстваш детската Евровизия, защото вече се бият няколко големи града за основната. Там няма да влизаме в този спор. Перник още не се обадил да заяви, ние ще я вземе, но може да вземе детската Евровизия. Защо не? Това е добро предложение, да. Ами, по-скоро май ще става стъпка по стъпка. До вчера, до преди няколко дни тази стена отзад беше на мазилка, в смисъл, нали, сутринта беше само голата стена, днес сега вече е студио. Ще става стъпка по стъпка, но напоследък снимах големи откривания на някакви фирми, дали ще е магазин, дали фитнес, и ми изглеждаше много яко да си направим и ние нещо такова. Ми се прииска, даже ми се щеше сега за рождения ми ден на 1 юни, ама като гледам темповете, нали, малко съм се надценил. По-скоро, да, ще забавяме си един месец. Ето от кой е следващия бар. Юнската среща на Ротари ще се спонсорира от Боре. И да, по-скоро ми се иска да има някакво официално откриване, ако щеше и освещаване и каквото трябва да се направи, нали, да си споделиме радостта заедно, пък и наистина хубаво е, като се съберем така повече хора, че всеки се запознава с нови лица, нали, може сме си и взаимно полезни. Ти днеска разбра, че той може да прави рекламните материали. Да, и запознаваме се в движение. Да, това е полезно. И другия въпрос на Венци беше... Другия въпрос на Венци беше как може ротарианци, защото за тези, които не знаят, всъщност ротарианството, аз казах как е започнало в 1905 година, но то се развива не просто като формат за среща на хора, които имат житейски и професионален багаж, който да споделят помежду си, по някакъв начин да създадат синергии помежду си, но той се развива в една насока, която е служба на обществото. И някои от стълбовете за служба на обществото, освен обществената служба, разбира се, през проекти, е и професионална служба. Тоест, чрез нашия капацитет и експертиза да правим добри и смислени неща в общността. И Венци пита как реално можем да го осъществим, и ти зададе и отговора чрез това да се включим в менторската програма. И ако някой, когато влезе на rotarypernik.org и види профила на Венци и намери в него експерт, от който нещо може да бъде научено, Венци да откликне и да каже, добре, няколко пъти в месеца можем да правим срещи на по кафе в барчето в Порив и да мога да предам моите знания и моя занаят. И по този начин Венци може да служи в полза на обществото с професионалната си служба и опит, и пространството на Порив да бъде мястото, където това да се реализира. Най-малкото като разговор, ако щеш. Ето, това е моят отговор всъщност. Само едно съм научил аз през така краткия си път. Не дай безплатни неща на хората, защото не ги оценяват. Това е добър съвет. И то пак може да си пиете кафето, ама ангажирай ги, нали? Може да е някаква символична такса или там каквото и да е, но
Просто наистина да дойдат ангажирани хора, защото ние и на бара бяхме правили супер много безплатни неща. Продължаваме да правим, да? Но нали, поне виждаме вече хора, за които си струва. Включително опъвахме едни хамаци, които бяха за свободно ползване. След 5 часа ползване, аз единственото, което трябва, 2 часа да чиста и то в тревата, нали, някакви фасове, някакви глупости, което безумно. Ако им беше слово 10 евро на час, щяха да го пазят много повече. Нали? Това беше... То разговор отиде в насока. Следващия епизод ще трябва да си ангажираме с найем порива. Така, че... Не намеквам на вас. Нали? Аз го хванах намека, не се притеснявай. Той беше много елегантен, много дискретен, но аз го хванах. Обществено полезно това и за мене. Аз също тук намирам полза в... нали, благодаря за шанса да разкажа за себе си и за проектите ни, така че да кажем, че сме си взаимно полезни, нали, което е може би една от идеите на... Сега нямаме, все още сме в процес на окомплектовка на технологията и аз не мога да погледна, ние нямаме и време за тия разговори, честно казано, но съм си задал един формат от 60 минути, макар че дали подкасти някои правят и по 3-4 часа. Все още не сме на нивото на Карбовски ли се каже, това господин интересен, който е доста популярен. Така че като стигнем на неговото ниво, ще ги направим 3-4 часа, за сега за 60 минути. Имаме още 10 минути да си поприказваме, затова все още микрофон е ваш. Възползвайте се. Ако мога само да добавя, тъй като съм бил във формати, които са B2B панели и платформи, Боре може да бъде, хубаво да се чува зад кадър гласа, Боре може да бъде изключително полезен на всеки един от нас, ротарианците, и на други ротарианци и други клубове, като човек, който се занимава с заснемане на видеа, обработката им, организиране на подобен тип подкасти, не само в България и Европа, но и на други места по света. И като човек работил с него, аз съм доста взискателен, когато става въпрос за човек, с който работя, мога да потвърдя, че става въпрос за професионалист, който изпипва детайлите. И за съжаление, това, което ти преди малко спомена, аз продължавам да съм на мисълта, че дори много малко чарджваш, Боре, и трябва да си дигнеш цената. И го казвам и като ротарианец. И нека да го знаят и другите ротарианци, че могат да разчитат в такъв вид услуги на теб, защото е хубаво, както господин Лесков каза преди малко, да си помагаме един друг. Ние сме приятели и целта е единия да взима от другия и това да остане в този кръг. Хубав и ценен съвет, добра референция към Борето. Сега, за да влеземе в полезрението на широката аудитория, сигурно всичко това трябва да го пречупим през призмата на Евровизия. Аз опитах, но ето Борето прави заявка за домакинство на Евровизия през 27-ма, прави заявка, че супер много неща преди и след конкурса могат да се направят тук, от записи и снимки през автор-партита, при-партита и какво ли още не. Сега аз го казвам до някъде като шега, но наистина такъв тип креатив формати могат да се случат, така че където и да е в Пловдив, Варна, София или Бургас, ние сме за Евровизия, но в Порив, в Перник може да се случи подготовката на този конкурс до голяма степен на някои от артистите. Така, след като вкарахме в новинарския поток и обмен пространството, да видим и следващия въпрос. Борче, тъй като ти си известен в Перник изцяло и само със своя псевдоним, масово перничани не знаят дори твоето официално име. Имам едно такова питане. Как се спря точно на това място, точно в квартал Изток? През последните години квартала наистина се развива доста добре, ударно и така строителството се разраства, заселват се прекалено много хора от столицата и от други краища на България, но все пак някакси като перничани имаме така наблюдението, че в Перник перничани обичат всичко да бъде ситуирано в центъра и да бъде прекалено достъпно. Така в индустриалната зона на края на града, как точно избра това място? Считаш ли, че това място може да бъде търсено от перничани и не само от перничани, разбира се, от столичани? Просто как така реши да се фокусираш в... Иначе обстановката е страхотна, има така своя винтидж вид, рустик вид, но считаш ли, че на перничани такова място ще допадне в края на града? И то края на града за мен е началото на града. Идвайки от София,
Така че, нали, аз смятам този квартал не само, че живея в него, за най-хубавия. Нищо, че нали, другите ни бизнеси са в центъра. Но не е имало някаква стратегия на избора на мястото. Истината е, че просто с собственика сме учили в едно училище и съдбата ми го представи. Нали? Имах... да. Просто му направих много добра цена. Съгласен съм, за което благодаря. Влязохме си в положение и двамата, защото тук има страшно много работа, за което той наистина даде добра възможност да имаме време да развием това нещо. Но да, не е имало стратегия. Иначе има ползи. София ти е много близо и центърът ти е много близо. Това е също много яко, което не казахме, че имаш денонощен достъп с охрана, с бариера. Така че Места за паркиране, което стана вече къти в Перник. Да. Аз не знам, 2-3 ли ни се полагат колко, но може да се уредят още. Отвън покрай митницата. И хора като мен, дето бачкат посред нощ и така нататък, е супер полезно да намерят дали осамотение, дали вдъхновение, каквото и да търсиш. Аз съм сигурен, че и барманката може да работи денонощно, тя, защото го е доказвала на нашия бар. Сега, ако ти доста с този отговор провали концепцията да кандидатстваме по някой европейски проект, където да кажем, че това е пилотен проект за джентрификация. Какво е това? Виж какви сложни термини ползва. Аз половината не го разбрах какво ми говори. Gentrification е термин за облагородяване на поизостанали области, зони на различни градове. Основно се прави в Щатите като концепт, в Детройт и подобни претърпели индустриални възходи и след това крахове. И джентрификацията често път се свърза точно с хипстър-лукинг персони като тебе, което пък някой недоволства след това, защото като стане успешна това обновяване на дадената зона в града, която преди това е поизоставена и повдига се цената на имотите, защото нали, става вече по-привлекателно и тези, които са по-low income level граждани, не могат вече да си позволят да живеят в преди това изостаналата икономически зона на града. Така че тази концепция много добре можеше да изпълнем за един хубав проект по някои от тези фондове за възстановяване. Казвайте и тези неща преди подкаста. Сега всичко нали, взех добра цена. Но аз шегувам, защо се шегувам? Защото ти си човек, който не чака на някакви еврофондове нещо да направи, просто виждаш възможност, даже не смяташ, че това е най-брилянтната и невероятната възможност, виждаш я, тестваш я и каквото сега я покажа, но най-важното я тестваш, защото ти е интересно и се кефиш на този тест, който много правиш. Много добре го каза, точно интересно ми е, да. Смисъл, в момента, в който го намразя, ще го пусна, смисъл, не е нещо, но просто като ти кипи отвътре и аз не така 5 години мечтая за това място. Да. Аз може да се шегувам с тази джентрификация, но тук някъде прочетох, че наблизо на 500 метра бившия завод Пектин, там пък ще правят жилищни кооперации и прочее, така че наистина това ще се радваме всички индустриалната зона на Перник да бъде топ, каквато е индустриалната зона на Божурище. Защото знаем колко пъти се повиши цената на земята там на имотите. И всъщност ние с теб пък се запознахме точно на една конференция при Калоян в Баш Хъба, където точно за това говорех. Как така Божурище, които обявиха новата си индустриална зона преди 15-20 години, в същата година, в която и Перник обяви нова индустриална зона, къде са Божурище днес, къде е Перник? Ние сме в старата индустриална зона на Перник, но можем да я направим по начина, по който се трансформира тази в Божурище или по-скоро се изгради. Имаме и хората, имаме ентусиастите, имаме парцели, място за развитие и... Той има и много инвеститорски интерес. Това вече ти ще кажеш, аз не съм толкова запознат. Само този етаж беше свободен. Пространството има 30 халета, които са нон-стоп заети. В смисъл, едно се освобождава и второ ново се заема. Така че да, със сигурност има огромен интерес и се наблюдава развитието и в цените мога да провериш. Има работа, има хляб за развитие, само трябва да има кой да му се работи. Ами добре, мисля, че това е един добър начин да завършим разговор с теб и да продължим нетворкинга по напитка с наши приятели, членове, нови, бъдещи, настоящи. Може би един въпрос
аз не съм си правил някакъв сценарий, не за друго да се правя интересен, просто нямах време. По-добре така, да. Но един въпрос все пак питах ChatGPT как да завършим разговора и ChatGPT ми каза, много ми допадна това, което ми каза, няма лошо да използвам изкуствен интелект да ни дава понякога съвети. Важното е естествен интелект да оцени този подход дали е адекватен или не. Та ChatGPT препоръча да те питам на края на разговора ни, ако искаш след години да се говори от порив стартира, какво искаш да е стартирало, какво искаш да се чуеш, че е стартирало от порив? Може би най-вече киноиндустрията в Перник. Нали, ако си говорим за индустрия, защото да, е някакво независимо идеи, кино. Да. Които ще зарадват. Но като цяло искам повече изкуство и култура в града, така че се надявам това пространство да тласне. Някой нов успешен филмов проект или артист, или изпълнител. Да, абсолютно. Или, да. ако щеш, някой архитект, който си е наел място тук и е проектирал The Next Big Thing. Ще ми се най-вече това повече и ще култура. направим един Hall of Fame в коридора. Ама в този Hall of Fame първата снимка трябва да е на нашия подкаст, защото той стартира първи от тук, като голям проект. Добре, ами така затваряме първи епизод на Rotary Talks Перник. Той продължава присъствено тук. Ако ни гледате онлайн, това означава, че кабела, който оборе накрая пъхна в една камера, буквално преди 3 минути, не е бил фатален и някой е записал това, което разговаряхме. Ако не ни гледате, ще имате възможност да го направите следващия месец, когато пак ще се съберем тук с друг събеседник и ще си говорим за идеите и ще ви покажем хората, които си струва да бъдат показвани, да бъдат чувани в Перник. Благодаря ти. И аз ти благодаря.